Собственик и институции си прехвърлят вината за старата сграда в Пловдив, духа от която падна върху бебе. Подробностите в новините. Здравейте, вие гледате онлайн емисията на TNS TV на 19 април. Аз съм Антон Биров. Шофьори и пешеходци във война за младежкия хълм в Пловдив. Безсилието на общината за справянето с проблема с нерегламентираното качване на коли там кара хората да взимат нещата в свои ръце. Вече неколкократно паветата, водещи към върха, биват разбивани, за да не могат да преминават автомобили. Единственото решение към момента, според районната администрация, е да се засили полицейското присъствие. Историята разказваме с Авел Бялков. Женя Георгиева е един от стотиците пловдивчани, които ежедневно се разхождат на младежкия хълм. Това са пешеходни зони, които не е хубаво коли да отиват нагоре. Просто не е допустимо. Хората идват да се разхождат, идват да си подишат въздух малко и с тия коли те просто прикаляват. Вече няколко пъти пешеходци разбиват паветата и правят барикади от тях, за да не минават коли. Женя обаче не одобрява този подход. Това е просто недопустимо. Грозно е. Грозно е. Защото все пак са влагани пари, влагане е труд и са излишни пари на общината. И той излизат от нашия джоб. Пловдивчанката смята, че общината трябва да намери ефикасно решение на проблема. Общината или ще си свърши работата както трябва, или просто нещата трябва да се оправят. Искам като се катери нагоре, не да минават покрай мен с коли и да им дишам мръсния въздух от аспухите, искам просто да се разхождам. Пловдивчани имат различни предложения за това как да се ограничи качването на коли. Без полицаи няма да се спрят. И табели да има, и знаци да има. Ами според мен трябва да има просто някакви прегради, които или най-малко да се допускат само коли, които да имат разрешение да се качват догоре. От община Пловдив обаче до момента не успяват да намерят решение на проблема. Заради станции на мобилните оператори и необходимостта от сметосъбиране на върха, няма как на 100% да се отбие движението нагоре, заяви кметът на район Централен Георги Стаменов. Вариантите да се сложи бариера или охрана пък били твърде скъпи. За да може да има 24-часово дежурство там, трябва ние да назначим 6 човека служители, на които да им се дава заплата, осигуровки, работно облекло. Според мене, дори да сложим бариера с чип достъп, тя няма да оцелее повече от седмица. Стаменов определи премахването на антипаркинг колчета от страна на шофьорите, а след това и на павета от страна на пешеходци, като лумпенски прояви. Дадени хора рушат, ние след тях ходим и възстановяваме. Водени са разговори с органите на реда, за да има по-сериозно полицейско присъствие на тепето и да се сложи край на вандалските прояви. Има ли виновен и кой е той? Този въпрос сега вълнува пловдивчани, след като вчера тухла падна върху бебешка количка и едва не уби 8-месечно бебе. Отговорността си прехвърлят собственикът на сградата, общината и регионалните инспекторат за опазване на културното наследство. Омагьосният кръг, в който се намират собствениците на стотици подобни сгради в България, вижте в следващия репортаж. Сградата, паметник на културата, която се намира на пъпа на Пловдив, е купена от Величко Яков преди 2 години. Намираме го в село Житница. Твърди, че веднага е започнал процедура за ремонта и реконструкцията й, но бюрократични спънки попречили да го крепи. Всеки, който е тръгнал да пипа по паметник на културата без да има писменно съгласие от институциите, бере големи ядове. Ние нямаме право нищо да пипаме по тези сгради. Ние нямаме право да заградим общински имот. Нямаме право да правим каквото и да е. След 2-годишно чакане, миналият месец от инспектората за опазване на културното наследство са дали документ, че може да направи преустройство на сградата, и той веднага е подал проектите в общината, но там се бавят с отговора вече месец. От първия до последния ден, от как съм го купил този парцел, аз се опитвам да изкарам разрешение за строеж, за да почна да го строя. Аз също имам интерес да го построя. Цялата тази бюрокрация, която има в нашата държава, това е. Само в Пловдивски район Централен опасните сгради са над 300. Трябва да има и мрежа предпазна, за да се подсигури безопасността. Не е много отдалечено, но няма как пък тук да вървят колите. Тези сгради са опасни и би трябвало да се вземат мерки. Винаги гледам да минавам по средата на пътя, за да не ме удари някоя парче отгоре. Ние винаги, когато сме получавали документ или отговор, на следващия ден сме реагирали. А когато ние сме подавали документи, почти никъде срок не е спазен.
от институциите. Собственикът на зданието не се отказа от желанието за строеж. Надявам се, че общината ще се задейства сега, ще издаде разрешение за строеж и започваме да демонтираме сградата и да почнем да извършваме строителни действия. Родителите на малката Екатерина са категорични, че ще търсят виновника за инцидента до край. Извадили са медицинско и са подали жалба в районната прокуратура. Цялото интервю с собственика на сградата Величко Яков очаквайте в tns.bg. Катастрофа край Пловдив се размина като по чудо без жертви. Лек автомобил се обърна по таван в крепът на Нива, след удар от бус на изхода от село Рогош. Автомобилът се движил от селото към Пловдив. Шофьорът бил принуден да набие спирачки заради пешеходец, който внезапно изскочил на пътното платно. Водачът на микробус, който се движил отзад, също натиснал спирачките, но не успял да спре и ударил леката кола. При удара тя излетяла от шосето, преобърнала се и паднала по таван в канавката. Водачът на тежко пострадали автомобил е бил без дръскотина, но с лек упъх. Благодарение на колана той е невредим. Общинският съвет на Пазарджик започна обсъждане на предложенията за забрана на бурките. Едно от тях внесе кметът на града Тодор Попов и то касае забрана за носенето на облекло, покриващо лицето при посещения в държавни и общински обекти. В същото време хората в махалата недоволстват. Гледните точки в следващия репортаж. В ромската махала на Пазарджик за жените е неприемливо да не носят бурки. Те са категорични, че не могат да излязат от дома си без да се забулят. Аз исках да се забуля. Но... Напълно? Да, напълно. Но обаче като отивам в болница с детето ми да лежа в болница, те ми правят там, че защо си така, търсят ме, проверяват ми в чантата. Аз да не нося нещо в чантата, да нямам нещо, бомба, за какво толкова ни направиха толкова лоши, направиха ни седно сме някакви, дойдохме от някаква планета, нещо да взривим ли тука, нещо да оплашим ли някой. Кметът на Пазарджик поиска забрана на носенето на бурки в обществените сгради. Група общински съветници обаче настоява за по-сурова наредба, която да забрани носенето им и на улицата. Когато ние сме внесли това предложение, означава, че полицията, срещайки такива хора на обществени места, може да им поиска легитимация, може да поиска те да се покажат личната карта и да види кой стои отдолу под това облекло. А при предложението на кмета това нещо не може да стане. И даже в това отношение предложението на кмета е опасно, защото то връзва ръцете на органите по сигурността. В махалата оправдават носенето на бурки с изповядването на исляма и отричат да получават пари, за да забулват лицата си. Не е верно, не е верно. Ако се дават пари, аз още утре ще спирам. Аз имам пари и... Аз не мога и да се забуля, мен ме страх и да излизам в пазара. Всеки ме гледа, о, детето ми се плаши. Какво се плаши? Аз какво му правя? Аз съм нормален човек. Ти и аз сме същи. Какво е това? Нека да направим консултации и да приемем едно решение, което да бъде добро за всички жители на община Пазарджик, а не само за част от тях. На 27 април общинските съветници ще решат до каква степен да ограничат носенето на бурки в Пазарджик. Пешеходна пътека се превърна в паркинг пред заведение в Тракия. Паркираните автомобили препречват и една от ново изградените велоалеи в квартала. По асфалта се виждат следи и от зебра, и от маркировка за паркоместа. Има и табели, които обозначават места за паркиране на клиенти на заведението. Това създава трудности на пешеходци и колездачи, на които се налага да минават през платното, за да заобиколят паркинга. Причината за объркването е, че паркингът е съществувал преди изграждането на велоалеята. Служители на общината нанасят новата маркировка направо върху старата. Чуйте и коментара на управителката на заведението Снежана Кацарова. По принцип се ползва като пешеходна пътека. Това, че клиенти не на заведението, дори на магазина на Триумфа спират тук пред нас, ние нямаме нищо общо с това. А от кога са начертани местата за паркиране? Начертани са местата много преди да се направи тук пешеходната пътека и велоалеята. А все още има табели, парко места? Табелите, да, ние ще си ги махнем. Те са от преди табелите, преди да се начертае пешеходната пътека. А имате ли предупреждение от общината? Да, имаме. В
главната в Пловдив, отново се превръща в Узун чаршия или дългата пазарна улица. Причината е стартиращият панер на занаятите. 85 български майстори и такива от Сърбия и Македония представят своите 25 занаята и изделията на труда си. Шатрите са сергии и работилнички вече са опънати по протежение на улица Райко Даскалов. Осмото издание на пролетния панер на занаятите ще бъде открито официално утре, а майсторите ще останат там до 24 април. Това бяха новините на 19 април. Какво се случва в Пловдив и региона, следете в новинарският сайт tns.bg. Бъдете с нас и утре. Утре в сутрешните часове в централните и източните райони ще превали краткотраен дъжд. На места валежите ще бъдат придружени от гръмотевици. През деня валежите обаче ще спрат. Облачността от запад на изток ще се разкъсва и намалява. Градусите ще продължават да се понижават, като максималните температури ще бъдат между 18 и 22 градуса.